дали могат, примерно да ти потрошат обзавеждането, това са рисковете. Го продавам на 2500. Връщам те на любимата ти тема за недвижимите имоти. Какво трябва да правим, за да печелим? Да ги даваме под наем или да ги препродаваме за по-висока сума, от която сме ги купили? Това са общо взето два вида инвестиции. Първата инвестиция е купуваш и реално ги даваш под наем, като реално се надяваш наема да успява да ти покрие вноската по кредита, живот и здраве, който си купил имота. Инвеститорът трябва да е наясно всъщност, че поемаш най-вече рискове с наемателите. Дали си плащат, дали не си плащат, дали могат, примерно да ти потрошат обзавеждането, това са рисковете. Другото, да го кажем, е хората, които всъщност искат да изкарат пари от вдигането на стойността на имотите. Тоест, купувам на 2000 евро на квадрат и като стане на акт 16, го продавам на 2500.